Здравейте, вие слушате Часът на Дарик от студиото в Шумен. Език свещен на моите деди беше написал Иван Вазов. Някак си правим връзка с вчерашния ден, в който също рецитирахме стихове от големия български поет. Език свещен на моите деди, това е написано по повод български език, но аз си мисля, че всеки един от хилядите, милиарди хора по света може да каже същото за неговия език. Казвам всичко това, защото утре светът ще отбележи Международния ден на майчиния език. Той е обявен за такъв от Генералната конференция на ЮНЕСКО в края на 1999 година, на края на второто хилядолетие и в началото на 21 век започваме да отбелязваме този ден. Ден за насърчаване на езиковото и културно многообразие и многоезичието. Може би тревогата на ЮНЕСКО и може би лично на госпожа Ирина Бокова, председател на Генералната конференция на ЮНЕСКО, е свързана с това, че според организацията половината от 6000 съществуващи в момента езици в скоро време могат да изчезнат, тъй като ще изчезнат и последните им носители. Съвсем естествено в навечерието на подобен ден е да поканим тук в студиото хора, които са носители на език, който не чуваме всеки ден, поне в официалните институции, в училищата, в университетите. Те са носители на ромски език и сега искам да кажа добре дошъл на Асен Асенов, координатор на програмата Рома Верситас, програма, която стимулира образованието сред ромите, както и на две момчета, които изглеждат много симпатично и които в някаква степен са добрия резултат от действието на тази програма, защото Митко Михайлов и Георги Самиров са студенти в Шуменския университет и докато Георги е първи курс, то Митко вече почти ще се дипломира, защото той е трети курс, така че до година ще е абсолвент. Здравейте, момчета. Здравейте. Здравейте. Така, господин Асенов, в началото да се обърна към вас. Как върви програмата въобще? Как върви обучението на студентите роми? Знаем, ние говорихме в студиото преди време, че вашата амбиция е да подкрепяте студентите роми в нелеката задача бързо да свикват с академичния живот и най-важното да се вземат изпитите и то заслужено. И професионално да ги подкрепим. Аз първо искам да кажа здравейте на вас и на вашите слушатели. Въпросът, който ми задавате е много добър и конкретен. За развитието на програмата мога да кажа, че всичките стъпки и плана, който сме се начертали, върви перфектно. Даже мога да ви кажа, че преди около 2 седмици ние имахме курс по ромски език, култура и история, който се проведе в Шуменския университет. Занятите бяха част от дейността на програмата Рома Верситас. Да, доколкото знам, Шуменския университет така влезе в партньорство с вашата фундация. За което благодариме на Шуменския университет. И предоставя аудиториите си на академик Христо Кючуков, един така от бележитите представители на хайде така ще кажа на ромския елит, преподавател в български и чуждестранни университети в това направление. В какво се изрази неговото гостуване тук? Тоест, той тук беше за... Той беше тук, както казах и преди малко, за да научи нашите студенти на ромски език, културата, историята на ромите, откъде произхождат ромите. Също така те научиха ромската азбука. Освен това си поговориха доста добре за това, че колко вида роми имат, откъде излизат ромите и така нататък. Абсолютно всичко свързвано с ромите. История, култура, езикознание, т.е. общо взето един такъв общо образователен, нека да го наречем, курс. А сега искам да задам един въпрос на Георги. Георги, вие сте първи курс социална педагогика. Да, точно така. Всъщност, как виждате своето бъдеще и своята професионална реализация?
Може би от тук да започнем. Своята реализация виждам за напред, като се реализирам и завършвам най-първо това, което съм тръгнал да уча като социален педагог. Искам да работя с деца, които наистина искат да се развият, наистина, които искат да разберат откъде са тръгнали етнос, култура и да запазим това, което до сега се опитваме да направим. А как свикнахте ли с университета, с занятията, с лекциите, с семинарите? Да, свикнах с това. А срещате ли някакви трудности и в какво се изразяват те? Трудности не, но това малко ми е трудно, че работя и уча едновременно всичко това ми е малко трудно. Но всъщност много от студентите в университета, независимо какви са, роми, българи, турци, пред тях са проблемите са също така. Митко Михайлов, трети курс, растителна защита. Точно така. Митко, ще ви видим ли след една година на полето? Но вече като специалист, агроном или така? Да. Като специалист агроном рано да се каже, защото специалист си, когато имаш опит, когато се признат вече. Но на полето да. Мисля да се занимавам с земеделие, защото ми харесва. Средното ми образование съм завършил в селско-стопанска гимназия в Велики Преслав, същата специалност, която е сега, така че земеделието ми харесва и като цяло виждам в това приоритет като начин на работа в Североизточна България. Едно от нещата, които можеш да направиш, е да се занимаваш с това. Прекрасно е, че разсъждавате по този начин, защото аз наистина мисля, че липсата на младите хора от полето, т.е. земеделието и липсата на младите хора в земеделието е един от големите проблеми. Но тук веднага се сещам, че вашия брат е избрал съвсем друга специалност, той е археология, история, археология. Тоест, той има интерес към земята, но той копае по-дълбоко. Така е, да. Говорите ли си тоест, разказвате ли си кой как се взема изпитите, как се случват нещата? Като цяло си говориме, но това е, че при него има много повече история, свързана с неговата специалност. А колкото до мен, моето е наука и практика. Моите изпити от тази гледна точка се реализират. Добре, аз много се радвам на това, което виждам и на вас в момента. Наистина е така. Но все пак да не забравяме какво ни събра днес в студиото. Международният ден на майчин език, който припомняме утре. Георги, вие какво знаете за този ден всъщност? През 1952 година, на 17 февруари, в Дака, столицата на днешния Бангладеш, от куршуми убити са доста студенти, които са протестирали. Защото искали тяхният майчин език да бъде официален език. И така, т.е. ваши колеги, сега си давам сметка, т.е. в основата на този ден стоят студенти, същите като вас. Наистина е така. Желанието на тези младежи бенгалски език да се изучава като официален предизвиква този кървав сблъсък. Сега си давам сметка, че в много важни исторически дни стои нечия жертвоготовност. И така, т.е. ваши колеги, сега си давам сметка, т.е. в основата на този ден стоят студенти, същите като вас. Наистина е така. Желанието на тези младежи бенгалски език да се изучава като официален предизвиква този кървав сблъсък. Сега си давам сметка, че в много важни исторически дни стои нечия жертвоготовност. Това е прекрасно, но не това, което се е случило, но прекрасно е казвам, че това е вашето желание да изучавате по официален начин ромски език. Но ще ви задам такъв въпрос. При положение, че български език е официален език на нашите институции, на всекидневното и официалното общуване, при положение, че английският език е езикът на бъдещето на младежите от България, от континента, той е един глобален световен език,
Не смятате ли, че ромски език, в изучаването на ромски език в някаква степен спира развитието ви или по някакъв начин е екзотично занимание с нещо, което няма да употребява? Ако позволите, искам аз да отговоря на този въпрос, нали, с възможност да отговорите колегите, студенти на Roma Versitas. Според мен езикът е най-мощният инструмент за запазване и развитието на материалното и нематериалното наследство. Освен това, освен че ромски език е екзотичен, аз мога да кажа, че според мен ромски език е езикът, който се говори на най-много места в света. Защо го казвам? Тенденцията сега, примерно, ромите от България да обикалят Европа. Аз също съм обикалял Европа и в момента едно от големите етноси в Европа е точно ромски език. И ако предположим, това е самата истина, че има роми, които са бизнесмени, имат различни бизнеси, работят в различни институции, те са роми. И когато ние не знаеме чужд език, може много лесно да се разберем на ромски. С ромите от другите държави. Не се бях замислял върху това. Наистина, това е интересна теза, но... Освен това, езикът на нашите мисли и нашите емоции, това е нашият най-ценен актив. Многоезичието е наш съюзник в осигуряването на качествено образование за всички, насърчаване на социалното включване и борба срещу дискриминацията, господин Проданов. Това е моето мнение. И ако ние не си знаеме нашия личен език, това означава, че имаме голяма възможност да изгубим нашата идентичност. Но това, което аз знам и то от собствен опит или пък от разговор с приятели, че ромски език като такъв, той не е стандартизиран и в него има изключително много диалекти, наречия. И тук като сложим различните национални държави и различното влияние на националните езици, унгарски, румънски, чешки, сръбски, български, не се ли получава една такава невъзможност за разбиране? Просто питам и всеки отговор ще бъде за мен нещо ново. И аз така мислих, преди да се срещна с академик Кючуков, за което му благодаря в вашия ефир. Искам да ви кажа, че ромския език е един, но диалектите са различни, както и в български език. Примерно ние в Североизточна България казваме мляко, други казват млеко и така нататък. Има го във всяка държава и при нас е така. Но искам да ви уверя, че ако ти знаеш един от диалектите на ромски език, много лесно ще се разбереш с хора, които говорят друг диалект на ромски език. Да. Добре, тогава да го задам въпроса по друг начин. И ясно е, че ромски език може да ни помогне в конкретна ситуация, за която казахте. В чужбина да се разберем с човек, просто не можем на друг език, ще се разберете на ромски. Но мисълта ми е, с ромски език не трябва ли да запазим нещо друго? Разбира се, че трябва да запазим. И какво е то според? Да. Културата. Да, Георги, какво имате точно предвид под култура, като казвате култура? Както Асен Асенов каза, че има няколко вида роми, етноси, които са в България и в цялата страна. Всеки един от тях, които говорят по диалекти, както. И те самите едните произвеждат примерно едните са кушничарите, наречените, другите им викат кашикчи, които правят дървени лъжици. Лъжиците, да? Това нещо трябва да се запази, това е ценност, която не трябва да се губи и да се предава. Добре, вашата баба, примерно, или някой възрастна жена, разказвала ли ви е приказка на ромски език? Не, точно това при мен е, че баба ми не ми е разказвала приказки на ромски език. Говорил ме на турски, защото аз не можех да усвоявам много нещата. По-скоро колегата би казал. Аз искам да кажа, защото аз съм отраснал при моята баба и баба ми разказваше приказка на цигански за едно върбче, но бях твърде малък и приказката сами бледени. Приказката отлетя също като върбчето. Приказката отлетя също като върбчето, да. Но на мен са ми разказвали приказки на ромски език. Аз също имам детски спомен. Имаше една прекрасна книга на времето. Тя беше тъничка и беше изцяло от ромски приказки. Казваше се "Никога не те е имал от циганска земя". Една такава малко поетична название за книга, т.е. за този народ, който е по целия свят, но няма своята земя. Приказките наистина бяха много интересни. Та в този смисъл, може би, да запазиш културата чрез приказки, чрез поговорки. Песни. Може би точно пък през песните, нали, песните, които са, може би там езика се запазва
запазва най-добре. Наистина най-добре се запазва в песните, но аз искам малко пак да се върна в темата за приказките. Това, че някои от нашите приятели, познати, бабите не са им разказвали приказки, за мен не означава, че има голяма възможност, нали, опасение, че ромите вече не говорят своя език. Напротив, аз мога да кажа, защото съм чувал на много места за нашата област тук, североизточна, нали, някои казват, ама вие не сте роми, не знаете ромски, така нататък. Това никак не е вярно, защото аз лично също съм пораснал при баба и дядо и много добре си спомням и съучениците ми познават баба ми, която постоянно се интересуваше от моето образование, идваше в училище да пита как съм, що съм. И тя си беше автентична ромка, която говореше на ромски, пееше, приспиваше ма с ромските песни, разказваше ми ромски приказки, имаше една приказка, която може би е и българка за турбалан, който, ако децата не слушат, ще дойде да казват. А как е на ромски турбалан? Пак по същия начин. Да, турба си е турба. Турба си е турба, да. Така, в която той слага непослушните деца. Между другото, за да се изучава един език, трябва да има учебници. Има ли вече учебници по ромски език? Да? Какво може да кажете за тези учебници? За каква възрастова група са предназначени? Академик Чуков е подготвил един учебник за студентите роми, които се обучават в Шуменски университет. В учебника има доста материали за това, откъде произлизат ромите, каква е тяхната култура в различните места, нали, в това, където живеят, какви са техните традиции, какво правят, с какво се занимават, техните занаяти. Освен това има там е поместили ромската азбука, стихове на ромски, които даже не сме ви приготвили едно стихотворение, но сме го запазили за края. То няма да е за мен, за всички слушатели за всички, на за всички. Дарик Радио. И още други неща, които колегите могат да кажат, които бяха на курса за това, какво научиха от учебника. Митко? Аз мога да кажа, че езика на ромите се е запазен от езика хинди, така наречен в Индия тогава. Но през този голям преход, който са преминали, има изземване така от местото, на което са били тогава ромите, са взели някои букви, които и до ден днешен се запазват и се употребяват. И затова мисля, че това е лично мое мнение, че затова в България сега имаме няколко диалекта, защото в прехода, както се знае, когато се е стигнало до днешна Гърция, част от ромите са решили да продължат пътя си през България, Румъния и оттам нататък за запад, а друга част са решили да преминат през Югославия. Между другото, това са много интересни неща. Аз не знам дали знаете, но едно от понятията, което съществува през вековете за ромската общност, са гюпти. Не знам дали сте чували. Гюпти. Това понятие е свързано изглежда с придвижването на голяма група от ромите от Египет, т.е. от Северна Африка. Така че, действително, движението на ромите през Евразия, така да се каже, е твърде противоречиво, различно. Роми, както знаем, още през средновековието има и в Англия, на острова. Така че, разговорът се получава много интересен и напредва, но както казват радиоводещите, какъвто съм и аз, времето безкрайно ни натиска. Нека да чуем стихотворението всъщност. Кой ще да го каже? Аз ще го прочета. Да, така. Мидук си бари, буд си хор, на дедман таваздав яка, ромнятър чинди си ми пор, а кеске чинен ме пака. Мангавас учесте урав, рестеман шудре балваля, пиенман сапа, те паровен и си мандрава, ромнятър чучи ме пилом, ромнестър маро ме халом. Само разбрах, че става дума за хляб накрая. Правилно ли беше? Да, маро значи хляб. Иначе какво казва това стихотворение? В стихотворението се говори за човек, който е искал да направи нещо през живота си, но така наречените сапа, това в превод означава змии, тези
змии са го изпивали по някакъв Змиите начин. на всекидневието, може би. Да. Нещата, тогавашните неща, които са му попречвали, не са му позволявали. Ето тук пише мангала с участие Орав, т.е. исках на високо да полетя. Не ми отрязаха но отрязаха ми крилете. Прекрасно стихотворение. Само да добавя, че това стихотворение е написано от Мануш Романов, който е първият ромски депутат. И това стихотворение ни е дадено специално от академик Кючуков, не мога да се намери в интернет. И сега една от задачите на клубовете на Рома версията е да направи песен на тези стихове. И може би ще бъде химна на клубовете на Рома версията. Прекрасно, момчета, аз ви пожелавам вашите крила винаги да са здрави и да полетите на високо, да не бъдат отрязани, да не бъдете унищожени от змиите на всекидневието. Благодаря ви. И ние ви благодарим.